Ето и самата обстановка в гората. Насякъде е зелено. Днес е 25 май. И от поне 10 на 15 дена не съм излизал никъде поради едни мои здравословни проблеми, които все още не са решени, но днеска не изтраях и реших да се направя един кратък велопоход. Новата спортна камера за велосипеден туризъм. Сега ще слезем до чешмичката да напълним едно шишенце с вода. Напълнихме водичка в шишето. Ще се направим на полукафенце еспресо. Сега продължаваме нагоре, там откъдето минахме първия път, мястото за пикник, тъй като на другите места е пълно с комари и много гнусно хапят. Затова се надявам горе да няма много комари, тъй като е голо местото и тревата ни е голяма. Сега да качим баерчето. Не особено чисто, но за кратко може да седнем на тази полянка. Приятно е сред природа. Красиво, зелено. Здрави, Енчо! Ето е биричката специално от Мартин за хубавата шапка. Това е изобилието със светкайте. Със светкайте. Това е там, защото като правиш снимки със светкайте. Значи крайния кена е изналъжен вече. Това трябва да светни, да фокусира. Без светкайте е най-добре време. Бързо прави.